Здравейте, приятели! Аз съм Дико Йорданов и днес ще ви представя първият от петте клипа. И днес ще ви представя първият от петте видеоклипа от новата поредица Яко е да учиш. Стоп, ще го увеличиме на. Достатъчно лента. Има лента. Така. Може. А, може тук най-накрая това. Тя е в видео номер 3. Защо е важно да учим, нали? Как се става студент? И защо е важно да учим? Как се става студент? Окей. Видео номер 3. Как се става студент? Да учиш. Ще си поговориме как. Защо е важно да учиш, нали? Как се става студент? Да. Ще си поговориме как се става студент. Днес ще си поговорим, защо имаме запис, видео. Еми, спирай. По програма равен... Да се качи малко. По програма равен шанс, достъп до среден... Върни леко. Програми, кой ги пише, бе? На мое... Тия имена са ужасни. Да, това много стаж. В черно-бяло, нали? Започваме. Така, с кръстосани ръце или... Спри го, Дани. Аутокът. Да. Така, с кръстосани ръце. Да. Започваме ли? Имаме. Окей. Не, няма нужда от аутика. Да. Спри го, за да намеря сейва сам. Тоест, стоп. Изборът е изцяло твой. Трябва сам да... Трябва сам да решиш какво искаш. Извора ли казвам? И запомни, реши... Решение... Не спирай камерата. Дани... Е, не това видео просто. Снимаме. Индикация за звук? Снимаме. Не, остави. Ще го направя. Решението е само твое. Нали това беше, бе? Аз за вас си забравих с текста. Всичко зависи от теб. Аха, добре. Решението е само твое и всичко зависи от теб. До скоро. Пожелавам ти успех. Аха. Решението е само единствено твое. Може да се обърнеш, ако имаш затруднение, Решението, изборът, решението. Не спирай. Последен път правя го. Край. Дани? Дани, върви от тази. Дани, може ли да отидеш от тази? После да плюе това. Решението е само твое. И какво трябваше да кажа?